Здравейте и от мен, скъпи зрители. Много ми е приятно, че днес ми гостува една дива, красива, талантлива, винаги толкова усмихната, че съм сигурна и щастлива дама, Глория Петкова. Глория, за нас винаги удоволствие да бъдеш. И за мен винаги. Благодаря. Имаме много неща да си говорим с теб, обаче ще ми дадеш ли една минута от ефирното ти време, защото трябва да направя нещо, което аз рискувам много да си изложа, признавам си. Но заради ето това момиче там, Светлето, бих го направила. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, мила Светле! Happy birthday to you! Обичам те много и бъди се така готина. А бащар се появи там, значи е било трагично, нали баш? Да. Дай да се занимаваш с музика. Готова съм, така е. Добре, приключва. Който си изложил, изложил, нали, време и ние малко да си излагам. Хайде да си излагам. Хайде сега. Почваме. Ще направим едно пътешествие с теб, но малко по-късно сега искам да ми разкаже за последното ти пътешествие, защото така отваряйки профила ти в Инстаграм, попаднах на ни снимки и леко ти завидях, признавам си. Мароко, Маракеш, това са места, които много отдавна искам да посетя. Как се озова там? Съпруга ми направи подарък за рождения ден, малко пътуване до Маракеш, малко защото буквално и двамата много работим и успяхме да си откраднем само 3 дни. Това е място, на което според мен ти трябва много повече и двамата го осъзнахме, отивайки там, че и на двамата ни беше за първи път, че просто трябва много повече време, защото има толкова много неща, които могат да се видят там, толкова много култура, толкова много изкуство. Просто е изключително зареждащо, изключително вдъхновяващо, изключително заземяващо, имайки предвид социалния статус на мнозинството там хората. Там се празнува рождения си ден. Да, в пустинята. О, беше прекрасно, разказвай. Даже не съм качила всички снимки още, между другото, още не съм си качила в профила снимките от пустинята. Ще ги видите след няколко дена. Защото обикновено винаги качвам снимките след като съм се прибрала от някъде. Защо никога... това суеверие ли? Може би не знам, човек, честно, имам чувство, че има някакви хора. Не съм суеверна по принцип, но като си кача нещо от локацията, на която съм, винаги се случва нещо лошо. Нали, не е нещо драматично, но буквално все едно някой ме урочасва. Пак казвам, по принцип не вярвам в тия неща, обаче не е лошо да се презастраховаме. За по-сигурно, да. Когато си дойдеш, тогава ги пускаш. Да. Кажи ми за хората там. Винаги ми е било много интересно, тъй като аз като бях в Куба, там ми направи много голямо впечатление, че макар да са бедни, са много щастливи. Как е в Марокко? Хората са уникални. Хората са мюсюлмани, но от онези мюсюлмани, които са... не са фанатиците мюсюлмани, не са онези терористично насочени мюсюлмани, ми са точно такива, каквито Корана изисква от тях, да бъдат добри, да приветстват всякакви хора от всякакви нации, цвят на кожа, изключително толерантни. Може да имат буквално 2 лева в джоба си, нали? Те не са с дирхами, но, нали, образно казвам, 2 лева да имат в джоба си, 1 лев ще го дадат на тебе, независимо дали ти си на по-висок социален статус от тях. Просто невероятни хора. Никога, никога в живота си, никъде където съм пътувала, аз съм пътувала много, не съм срещала толкова добри и мили хора. Не се настръхнах направо. Още повече ми се прииска да бъда там и наистина да видя това с очите си. Сигурна съм, че така си събрала много положителна енергия, която сега ще дадеш в работата си. За нея, обаче за работа ще поговорим след мъничко. Сега искам да направим едно пътешествие, такова своеобразно и социалните мрежи. Okay, и let's go. Популярни лица на звезди от България и от чужбина. Започвам с Алесандра Амброзио, един страхотен бразилски модел, който всички ние много обичаме. Защо днес попада тя в нашия ефир? Заради това облекло, което демонстрира в социалните мрежи преди един ден. Предполагам, че е била на вечеря, но доста разголено излезе на тази вечеря. Дали свикнала съм да виждам прозрачни рокли? Това е един от последните модни трендове в последните години, но чак толкова прозрачно, че се вижда абсолютно всичко. За първи път попада на такива неща. Ти като моден спец, кажи ми, това ли е модата в момента, да ни се вижда всичко? По принцип, може да видим дори на червения килим, дори на места като Met Gala, вече дрехи, рокли, които са напълно прозрачни. Според мен това е свързано с освобождаването на жената и вече, нали, движим се във време, в което нейният образ спира да бъде толкова сексуален, колкото социален, идентичността на жената. Жените вече имат нуждата
да имат свободата да бъдат такива, каквито са, без това да бъде задължително свързано с тяхното тяло и да бъдат вкарвани в някакви рамки на сексуални образи изцяло. Така че аз съм много за. Всеки човек трябва да се облича както желая, да изглежда както желая, стига да не вреди на никой. Аз смятам, че тя е ужасно красива и не вреди на абсолютно никой. Не, ти обличала ли си такива прозрачни рокли? Обличала съм много прозрачни аутфити, не само рокли и клинове. Помня, бях на едно събитие, диджействах на Мюглер, на събитие, не мога да казвам, да. На един много известен дизайнер на събитието в Гърция. И там бях облечена с един клин и едно боди, които бяха доста, доста, доста разголени. Общо взето бяха с едни мрежички. Но за мен това не е определящо. По никакъв начин не те определя нито като човек, нито като абсолютно нищо. Това е просто дреха, стайлинг, точка. Обаче много важно място в твоя живот заема дрехите, стайлинга. Да. И сега искам да разкажем на нашите зрители за нещо, което правиш от почти 2 години. И най-накрая вече, дай Боже, ще види бял свят, а именно сайтът, който подготвяш. И то е за изцяло български дизайнери. Поздравления, защото наистина имаме много талантливи хора. Ти сега ще им дадеш шанс, тези, които не са популярни, да станат популярни. Разкажи ни за него. Да, ами платформата, която разработвам вече 2 години, която наистина скоро ще види бял свят, до няколко седмици вече трябва да е факт, за което ме следете в социалните мрежи, ще спомена името. Следим тук те. Не мога. Но общо взето, това е платформа, която дава възможност на български дизайнери, които не са достатъчно популярни, които нямат достатъчно, не са достатъчно комерциални, че да достигнат до по-широката публика. Това дава възможност на хората да се запознаят с тях, да видят произведенията им, които са невероятни. Имаме страшно много добри български дизайнери. Така е. Никъде не се говори за това нещо, а са ужасно талантливи. Сега утре реално излиза едно списание даже, в което заснехме едиториал с дрехи от българските дизайнери. Просто беше въпрос на време някой да направи платформа, да я направи като хората, да я направи достатъчно модерна и в същото време семпла, така че да човек да пазарува спокойно онлайн. Разбира се, винаги ще има възможност и нещата да се видят на живо на тези български дизайнери. И самата си в момента прекрасна, наистина чудесен аутфит. Кажи ми, на български дизайнер ли е, сама ли си го направила? Този аутфит не е на български дизайнер, защото си помислих, че ако се облека с български дизайнери, ще трябва да им спомена името. И после си казах, обаче аз съм наживо, не мога да им спомена името. И си казах, нищо, айде, ще го рекламирам по всички други платформи, по които го правя. Но да, това, което искам да правя сега от тук нататък е, освен в момента, в който сайта тръгне, да правим ежемесечни или на няколко месеца събития тип базар, в които хората ще могат наживо да се запознаят с тези дизайнери и с техните дрехи, бижута, аксесуари, имаме всякакви неща. Веднага бързам към следващия пост, който беше на Ева Мендес, само че преди това искам да отворя една скобичка, защото примерно си заговорихме за една снимка, която вчера ти качи, с розов бутуш, с кожено яке, да. С пола. Мен много ми хареса полата, а ти ми сподели, че всъщност това е от втора употреба. Да. Пазаруваш често дрехи втора употреба. Не толкова често, колкото ми се иска, защото истината е, че за да пазаруваш втора употреба, трябва да имаш времето и нервите да ровиш. Аз го правя основно онлайн или по тип базари, в които други дами си разпродават дрехи, които вече не носят. Това е супер, супер добро за околната среда, супер добро е и за като уважение към самата дреха, която винаги заслужава втори живот, според мен. Абсолютно е така. Следто си купих една рокля от дрехи втора употреба. Искам да ви кажа, че ми се превърна в любимата. Ама разбира се, освен това, нещо много важно, което хората не оценяват достатъчно. Ако една дреха втора употреба изглежда добре, т.е. тя е носена, прана на хикс години, щом тя изглежда добре сега, тя и след 5-10 години също ще изглежда добре. Говорим за качеството. Дрехите е хубаво и с годините изглеждат добре, но и хората е хубаво да изглеждаме добре, когато годините минават. Веднага правя препратка към Ева Мендес. Казах преди малко, че последното нейно интервю тя каза, че е за козметичните корекции, но тези, които може спокойно като ботокс. Слагаш си ботокс, не ти харесва, естествено, че след 4-5 месеца има как този ботокс да се разгради и вече да го няма. Същото знаеш с хиалурона. Там даже още по-лесно. Буквално на следващия ден има такива специални инжекции, които ти разградят хиалурона.
И тя се обяви за всичките тези козметични интервенции, нали, вече когато си на години, макар че когато каза, о, 50, аз се чувствам още момиче във въпросното интервю. Да. Веднага след това обаче сега искам да пуснем и един контрапункт. Става въпрос за едно шоу, което спретнаха Дю Баримор и Памела Андерсън, знаем в телевизионно предаване, в което Дю Баримор си свали екстеншените. За Памела знаем, тя от две години се обяви за против всичките гримове, корекции, какво ти да било. Виждам и тук отново е без грим. Ето, че в случая в шоуто и Дю Баримор ние нямаме какво да сваляме с тебе, нямаме екстеншени у нас. Но ти за или против си, докъде е границата? Аз съм за всеки да прави и да изглежда по начина, по който се харесва. Ако желаеш да се направиш на котка, направи се на котка. Нали имаш една такава жена, дето си беше направила пластична операция, да прилича на котка. Всеки да прави каквото иска, стига да не вреди на околните, е моето мото. Аз лично все още нямам нищо, но възнамерявам скоро да си сложа ботокс. Ма това го възнамерявам от две години. Защото просто смятам, че аз ще се харесвам малко повече, ако не правя чак толкова много гримаси. Но... Да, много помага за това. Ето, аз си признавам абсолютно в ефир, че пък аз имам ботокс, защото прекалено много гримаси. Много. И ми остават едни много големи резки, които след това знаеш, че когато работим по телевизия, няма как. Когато има грим, нали, всичките хора, ясно сме, хора сме, няма как да имаме толкова гладки лица и порцеланови. Но държа да кажа нещо, което, в което много вярвам. И то е, че по принцип човек трябва да приема остаряването като чест и привилегия, защото страшно много хора си заминават млади. И това да остарееш трябва да бъде нещо, което да е най-голямото щастие в живота ти и да не се срамуваш да го покажеш. Разбира се, ако не желаеш да го показваш, it's fine отново, но трябва да сме щастливи, благодарни, че имаме възможност да остаряваме. Аз обаче знам за едно по-голямо щастие в живота, или поне предполагам, че е така, като изключим остаряването, а именно децата. Сега ще си поговорим, само че преди това искам да пуснем един много готин кадър на Мария Илиева, която за първи път в социалните мрежи показа своята дъщеричка София. Наистина е прекрасна. Аз съм виждала малката на едно събитие, на една промоция. Тя беше с нея, но сега вече я показа и така на широката публика. Какво прави твоята прекрасна Анабел? Моята не прекрасна... доведе. Ами не, тя е на училище. Слава Богу. Казвам слава Богу, защото в този сезон, в който всичко боледува, нали, да ходи детето на училище е голямо щастие. Така е. Това значи, че е здраво. Иначе тя се занимава много с всякакъв вид изкуства. Сега ходи на пияно, пее в бомбон. Бомбон, мога ли да кажа? Може да кажа, да. Ходи на модерни танци, изобщо всякакъв вид изкуства. Кое се отдава обаче най-много? Така, как я виждаш? Пеенето, танците? Всичко се отдава. И математиката вчера имаше шестица на контролното. Браво! Да ти кажа, може да поздравим ефир. Само искам да кажа на нашите зрители, че пристигайки днес в телевизията, Глория казва, аз съм с едно дете, обаче не е моето. А тя в свободно си време, когато Анабел е на училище, ти вече гледаш на съседката детето. Аз съм фанала от другите деца. Да, Димия е страхотен и много ме слуша и днеска сме с него навсякъде. Обичаш да прекарваш времето си с приятелчета на Анабел с него? Да. Какво правите чисто по женски, защото тя вече все пак на 6-7 години? Имаме си такива женски дни, които са свързани с игри, такива бордови игри, гледане на филмчета, поръчваме си от някъде храна, защото понякога наистина, колкото и да обичам да готвя, понякога просто хора нямам сили и поръчвам от някъде. И си правим такива женски ритуали. Не правим маски, маникюри, педикюри, нали, както може би хората считат за нещо, което се случва в женски ден, но пък си го прекарваме такова готино, забавно да ни е. По най-хубавия начин, с най-любимия човек. Сега искам да пуснем и един кадър, който доста ни зарадва в социалните мрежи, а именно става въпрос за финалистите от един за друг. Артьом и неговата половинка Криси, които обявиха, че ще имат второ бебче по един много готин начин. Ги виждаме на плажа. Малкият им син е на годинка и половина-две, но ето, че те са вече готови с сърцето си, както казаха в самото видео, да посрещнат още един член на семейството. Все още не издават какъв е пола. Трябва да са го разбрали преди 3 дни, разбрах от телефонен разговор, който проведох с тях. И също така те ще го обявят със специално парти. Нали, знаеш, сега са много модерни тези партита за пола, момиче, момче. Те върна във времето назад преди 6 години, когато разбра, че ще ставаш майка.
Как го каза на своята половинка? Оми, аз искам да ти кажа, че аз усещах просто на другия ден вече знаех. В момента, айде, може би не на другия ден, защото Анабел се случи по нова година. Но след няколко дни просто усещах, просто знаех. И даже не се случи така, че да имам закъснение. Просто си знаех и си направих един тест. Доказа, че съм във втора седмица буквално. Много бързо си разбрала. Усещах го, човек не мога да го опиша, само една жена може да го разбере. И нямаше, просто не знаех как да го предоставя на съпруга ми по най, нали, готин и адекватен начин. Затова намерих една кутия за обувки. Сложих теста вътре в кутията за обувки. Панделка мисля, че вързах. И бях така, Любов, имам един подарък за тебе. И беше голямо щастие. Той... Кутията за обувки, ето пак си имала мода в главата си. Разбираш, и не знам дали друга жена би дала теста за бременност на мъжа си в кутия за обувки. Само ти можеш да го направиш. Пожелавам ти да си все така щастлива и в личния живот, и в работата, и все така модна и стилна. Ние чакаме с търпение твоя сайт. Глория, благодаря ти, че беше нас гост. Винаги си добре дошла, за нас удоволствие така да ни огряваш студиото. А пък аз искам да кажа, че ако в началото не сте чули хубаво поздравът ми за Happy Birthday, може би съм имала шум в брошката, не знам, да не си помислите, че не мога да пея. Сега по време на рекламите ще си го правя, да знаете.